Лекоатлетката Александра Начева бе избрана за най-добър млад спортист на България за 2018 година. Тя спечели безапелационно 8-то издание на анкетата на сайта за детско-юношески спорт Via Sport, S-Media и Фундация Играй с развитие. През изминалата година Начева стана шампионка в тройния скок на младежките олимпийски игри в Буенос Айрес, златна медалистка от световното първенство при девойките под 20 години в Тампере и сребърна от европейското до 18 години в Дьор. Тези постижения и донесоха 1507 точки за класацията, в която участваха рекордните 159 спортни журналисти. Те посочиха общо 42 състезатели от 21 вида спорт в анкетните си карти, както и 6 треньори на подрастващи и 4 отбора. През 2017 година Начева бе първа подгласничка в класацията на пловец Антон Иванов, който сега остана втори с 1182 точки. На трета позиция за 2018 година с 1100 точки се нареди тенисистът Адриан Андреев, за когото това е рекордно 5-то влизане в топ 10 при младите. Златната десетка се допълва от Мариела Костадинова, Панайот Димитров акробатика, Бояна Калейн художествена гимнастика, Едмонд Назарян борба, Валентин Андреев лека атлетика, Христо Христов вдигане на тежести, Ивет Горанова карате и Мария Делчева бадминтон. Преди Александра Начева, приз за номер 1 при младите са печелили Владимир Зографски, Ния Димитрова, Денис Димитров, Благой Найденов, Даниела Сенов и Антон Иванов. Наставникът на Начева Стойко Цонов бе избран за най-добър треньор на подрастващите също с огромна преднина. Той получи 1140 точки и остави далеч зад себе си втория Борислав Георгиев в бокс с 210. Девойките в националния отбор по волейбол до 17 години, водени от Стоян Гунчев, спечелиха купата за най-добър отбор, след като изпревариха с огромна преднина юношеските национали по бокс. Волейболистите по 16 години, които станаха балкански шампиони и техният треньор Мартин Стоев, пък получиха специалния приз на Фундация Играй с развитие. С наградата Воля за победа бе отличен 13-годишният Емил Кондев от Пазарджик, който е роден с аутизъм, но тренира плуване и през 2018 година спечели първите си медали.